За седма поредна година сцената на Варненския фестивален и конгресен център събра 51 джаз изпълнители от 11 страни. Любителите на нетрадиционната музика вкусиха от стиловото разнообразие на джаз кухнята, подготвен от артистичния директор на фестивала Анатолий Вафиров. Седми фестивал в Варна, седми джаз фестивал, наистина едно малко чудо за България. Казвам чудо не за друго, а защото това е единственият фестивал, който успя да направи нещо различно сред многото джаз срещи в България. Един български състав, специално сформиран, забележете, за този фестивал. Един български състав от млади музиканти, които обединиха усилията си в съвременната джазова традиция. Може би това беше единствения състав, който свири така истински джаз, както казват джазмените. Юлиан Янушев, който водеше трима млади саксофонисти, нещо, което много рядко се среща в България и това е много радостно. На тази група беше провокирано от факта, че у нас по принцип никога до сега не са правени подобни експерименти, особено пък с 4 саксофона. И може би просто и желанието да свират тези саксофони в един друг аспект, не в традиционалния мейнстрим аспект, беше провокирано от програмата, която те по принцип имаха като подготвена, така да се каже, програма. Не бих казал, че след ме провокира, просто ми е приятно, че свирихме тук. Приятно ми е, че слушаме готини музиканти. Интересен гост от Украина, Кримея Арт Трио. За мен беше много изненадващо по простата причина, че се появи един китарист
който свири с така наречената техника на двете ръце. Нещо, което любителите на китарата знаят от така световната звезда Стенли Джордан, но не са виждали на живо никъде другаде. Харесвам балканската, българската музика, защото в нашия фолклор има точно такива ритми и размери. Той, разбира се отличава от българския с други ладове и стъпки. Във всеки случай, за нас най-важен е размерът. Ние също имаме 7/8, 9/16 и затова влиянието на тази музика винаги ни интересува. На сватби у нас много често се изпълняват български мелодии, танците, ръченица, капаница. Един истински биг бенд на един фестивал винаги е бил едно украшение. Австрийските музиканти, млади, забележете, които свирят по начин, който би могъл да завиди най-така големия специалист, свързан с биг бендите, съвременен оркестър, с много ярко присъствие, чудесен звук, чудесни групи, но при всички положения свързан с класиката на 20 век, джаза и съвременната музика, взети заедно. Това нещо не се случва много често. От около 15 години се познавам с Анатолий Вапиров. Организирал съм концерти в Германия. Именно той ме покани. Преди 4 години бях за първи път и от тогава все по-често идвам.
Unerwartete erwarten. Тук може да се очаква неочакваното. Предпочитам малките фестивали, където наистина се прави музика, а не само се репродуцира. Ние не сме свикнали да слушаме така наречения фри джаз. За нас това е така задморско животно и българският слушател няма като че ли нагласата да слуша подобен тип музика. Но там изведнъж се появи водещ музикант не само в Европа, а и в света, Иван Паркър. За неговия начин и умение да свири на саксофон не смея да говоря, по проста причина, че това е нещо изключително, нещо, което не се побира в рамките на думичките. Състав от Унгария, наречен Макам. Още името подсказва за какво става дума. Макам е състав, вдъхновен според мен от Орегон, някъде преди 15 на години, но оттам насетне нещата са се развили в всеки по своя пътечка. Използват се при всички положения така, народни инструменти, използват се неща, които са свързани с източната традиция. Отново поглед към нашия фолклор.